Обича ли твоето дете да строи, да оцветява, да се измисля истории? Сега си представи, че можеш да му предложиш игра, която съчетава всички тези любими занимания. Разбира се, че говоря за уникалните дървени конструктори за оцветяване на Created. Често ни задавате въпроси за тях и за това днес решихме да разопаковаме един от най-търсените ни комплекти от бранда – дървената плевня на Created. Само забележете кутията. Истинско бижу от дърво. Отваряме и виждаме пъзела от дървени части, а към тях и 7 фигури на животни и 4 огради. За още повече фигури на животни в последствие вземете и този малък комплект. Всички части от конструктора са направени от дърво с неповторим траен аромат на смола. Сглобяването е супер лесно. Елементите пасват перфектно един в друг, без да има нужда от лепило или инструменти. А инструкцията развива логическата мисъл на детето, както и умението му да следва стъпки и етапи. Плевнята може да се оцвети благодарение на специалните фломастри боички за дърво на Created за по-добра покривност и наистина наситени цветове. И вуаля! Готови сме с инженерния проект, но това съвсем не е края на играта. Тя едва сега започва с забавните истории и сценарии, които детето ще споделя всеки ден и които ще развиват неговото въображение и умението му да презентира. И като за капак, най-любимото ми, всички конструктори на Created са изработени от възрастни хора с синдром на Даун в Дания. Кажете ми, как да не ги обичаш?